Благодаря тебе и твоето семейство. Живи, здрави бъдете. Благодарим за прекрасното посрещане, за всички приятели, които сме се събрали днес, за нашите колеги от оркестър Лира. И така, какво да ви спея нещо? Каквото си пожелаете? Добре. После Тани и Стефито ще поведете едно хоро. Енергията го събедите ли пак? Я се оглежда. Я се става кайда. Да, но с нощ не снима колкото може толкова. Да. Днес и времето е с нас. Просто страхотно. Айде на здраве на цялата компания. Бъдете живи и здрави. За майчето специално, за Нели, за всички хора, които ни гледат във Фейсбук. Бяла голяма пара пристига от домакина! Специален поздрав за прекрасните родители на нашата колежка Ваншито. Бъдете живи и здрави и все така добри и сърцати хора. На здраве! Разбрахме вече Ваншито, кой се е метна. Подвод ходи.
си. А и сега едно горо. За Танчо и за Стефито специално. Нали искахте да играете хоро? Айде сега да ви видим.